Значи една жена била много разкрепостена и дочула така, че ще гори в ада за всички тия неща и решила да ходи да се изповядва. И отива първия ден в църквата и казва, нали, отче, правих 5 минути френска любов. Отчето казава, няма проблеми, нали, отиваш, сядаш, молиш се 20 минути и всичко ще е наред. И сега отива нашата, моли се, обаче се минава 2-3 дни, пак отива, отче, правих този път френска любов 20 минути. Няма проблеми, чедо, отиваш, сядаш, молиш се 1 час, всичко ще е наред. И отива тя, моли се, минава се обаче седмица-2, она се връща и вика, отче, пак съгреших, правих френска любов 43 минути и 12 секунди. И отчето такъв вече вади калкулатори, тефтери, смята, формули и видял, че няма да стане, само свалил рафството, казал, чедо, дай да ги докараме до 1 час, че не може да излезе тази сметка.